Как смятате, ще се отрази резултатът от предсрочния вод в Великобритания върху преговорите с ЕС за Брекзит? Този вод в Великобритания отслабва позицията на Тереза Мей, на министър-председателя, и ще затрудни изключително много, това е моето мнение, преговорите за излизане на Великобритания от Европейския съюз, но всичко е в полето на Великобритания. Какво точно искат? Твърд Брексит, някакъв друг вариант, без никакви преговори да излезнат от Европейския съюз? Това всичко трябва да реши правителството на Великобритания. То носи огромна отговорност и ясно трябва да се каже, Брексит не може да бъде печеливша история. Нито за Великобритания, нито е печеливша за Европейския съюз. Макрон преди няколко дни каза, че Великобритания, вратите на Европейския съюз са отворени, остават отворени за Великобритания. Така че всичко е възможно, включително и втори референдум за това дали Великобритания да остане в Европейския съюз, след като съвършат преговорите и се види самия резултат от преговорите. Все пак гражданите на Великобритания би трябвало да си кажат и мнението по резултата от тези преговори. Но това е в компетенциите на Великобритания и на правителството на Великобритания, какво ще направи. В този контекст, как ще бъдат гарантирани интересите на българските граждани на острова и реципрочно на британските в Европейския съюз? Тук даже нямаме какво да дискутираме. Това е абсолютно задължително и мисля, че и от страна на Великобритания няма различие. Заварено положение, хората, които са със законен статут влезли и останали във Великобритания да учат, работят, да живеят там, те ще останат със същия статут и след евентуалното излизане на Великобритания от Европейския съюз. Аз имах възможността само преди няколко дни да обядвам с Неджел Фараш на една маса, така че имах тази възможност да поговоря с него. Даже и той, който знаете, че е един от най- върлите защитници на това Великобритания да излезе част по-скоро от Европейския съюз, и той каза, че завареното положение е абсолютно ясно, че европейските граждани, които са с законен статут в Великобритания, остават със същия законен статут и по-нататък. Темата за САЩ и Европейския съюз, тъй като в последните дни имаше искри след изказванията на Меркел и дори на Юнкер, че Европейския съюз трябва сам да се грижи за себе си. Каква трябва да бъде политиката на Европейския съюз към САЩ с оглед на непредсказуемата администрация на Доналд Тръмп? Аз мисля, че може би малко шеговито ще го кажа, че господата Доналд Тръмп, Ердоган и Путин така дадоха един сериозен тласък на Европейския съюз да вземе своята съдба в собствени си ръце и да инвестира много повече в своята отбрана, в своята сигурност. Това искат и европейските граждани. Ние, да, Европейския съюз, европейските институции, да гарантираме както физическата, така и социалната сигурност на нашите европейски граждани. Така че това, което администрацията на господин Трамп иска да ни каже, е: инвестирайте повече пари в отбрана. Това наистина ние трябва да направим, но за нашата сигурност. Затова европейската отбрана да бъде един много силен стълб европейски на НАТО. Ние тук не говорим да дублираме НАТО, а говорим да допълваме НАТО, и до сега, ако наистина не сме обединявали нашия отбранителен капацитет и сме разчитали само изключително на член 5 от Вашингтонския договор да, в случай на нужда да ни се притъкат на помощ, то в момента с всички предизвикателства около нас, Близкия изток, арабския свят, Русия, Тръмп, трябва да инвестираме в този споделен отбранителен капацитет. Ако искате, може да го наречем и Европейска отбранителна общност, Европейски отбранителен съюз или в Европейска армия. Но не, разбира се, в представата от 19 век за армия на едно място, а за определено инвестиране на инвестиране в научна и развойна дейност в отбранителния сектор, общо закупуване на отбранителна техника, общо тренировка и обучение на нашият състав военно-морски, военно-въздушен и сухопътен, така че да помогнем, да си помогнем сами, когато в национален мащаб намаляват бюджетите за отбрана и е много трудно да отделиме, знаем в българският дебат, как да отделим пари, средства за закупуване на самолети, хеликоптери,
военноморски съдове, да инвестираме в сухопътните войски. Много е по-добре, ако всички заедно го споделим тази отговорност и тази тежест. Някои от американските политики засягат пряко и българите. За визовата реципрочност Европейската комисия трябва ли да наложи вече визи за американски граждани, тъй като Европейския парламент вече излезе с ясна позиция по този въпрос? Да, ние гласувахме и настояхме солидарно, както е записано в нашият регламент, когато една трета страна не уважи желанието ни за реципрочност, то да има тази солидарна възможност за Европейската комисия временно да наложи визи за гражданите на тези страни, в конкретния случай за Великобритания, защото нека все пак да кажем и положителната история за Канада. Ситуацията се разреши и най-късно от края на тази година всички български граждани ще пътуват без визи за Канада. Но за Великобритания, за Съединените щати, нещата са съвсем различни. Има ясно нежелание от страна както на администрацията на Доналд Тръмп, така и в Конгреса, и в Сената. Това не е... За тях все още не е тема. Те не го разпознават като приоритет, въпреки че ние от наша страна, аз съм член на делегацията за връзки с Конгреса на Съединените щати, на всяка среща поставяме въпроса. Ние сме съюзници в НАТО. Ние имаме общи действия в различни страни по света, например в Афганистан, заедно с нашите партньори от Съединените щати. И не може, ние сме, разбира се, Европейския съюз, не може страни в Европейския съюз, които имат безвизов режим за граждани на Съединените щати, да от тях да се изискват такива визи. Това е позиция на Европейския парламент. За съжаление, Европейската комисия не желае да изпълни това свое задължение, защото се позовава на икономически загуби, които страните членки биха претърпяли, някои от страните членки. Тук нека да бъдем съвсем ясни, защото аз съм срещу това да се говори срещу европейските институции като такива и срещу Европейския съюз. Тук става въпрос за отделни държави, които изказват своето мнение против. Това са държави с много туризъм, като например Испания, Италия, държави, включително и между другото Германия, които смятат, че не е целесъобразно да се въвеждат временно визи за граждани на Съединените щати и смятат, че по пътя на преговорите ние ще можем да решим този въпрос без този инструмент, който е така, за някои го смятат като ядрено копче, да в Европейския съюз да въведе временно визи за граждани на Съединените американски щати. Ако обаче администрацията на Съединените щати пожелае, тя може да подпомогне даже и по сегашното законодателство на Съединените щати, като инструктира своите дипломатически примерно представителства да не произвежда толкова много откази на визи, на кандидати за визи от България. Това е един пример, който мога да дам. Но пак казвам, за момента не виждам желание нито от страна на администрацията на Доналд Тръмп, нито от страна на Конгреса на САЩ да промени ситуацията.